Докато политиците във Вашингтон чертаят планове за бърз мир, ситуацията на фронта в Украйна става критична. Командването в Киев се опитва да скрие системното разпадане на своята отбрана, но фактите са неумолими. Руските части започнаха масирано настъпление в Сумска област, овладявайки ключови села почти без съпротива. Този нов фронт разтяга силите на украинската армия до краен предел. На юг, в региона на Гуляйполе, опитите за контратаки завършват катастрофално, като цели подразделения биват унищожавани от артилерия и дронове. В същото време пътят към Славянски разчистен, а в града вече тече спешна евакуация. Войниците на терен се чувстват предадени от своите генерали, които ги изпращат на сигурна смърт, докато в тила се водят празни политически разговори. Заповядайте на 1 април от 19 часа тук в студиото на Поглед. Гост ще ни бъде професор Румен Гечев, с когото ще говорим за българската икономика и нейното бъдеще в контекста на международните конфликти. Билети може да си купите от ePayGo или тук на място. Генералите с медали, войниците в ада, истината за фронта. Докато Вашингтон се тресе от предизборни сметки и Доналд Тръмп обещава светкавични примирия, на фронта в Украйна се разиграва истинска трагедия, която киевското командване упорито крие. Анализът на Игор Бондаренко разкрива систематичното разпадане на отбраната и превръщането на Сумското направление в нова зона на стратегически пробив. Геополитическият шах и илюзията за бърз мир. Изглежда, че американската политическа машина, затънала в поредното блато на своите операции в Персийския залив, е принудена да търси аварийни изходи. Доналд Тръмп бърза да затвори украинското досие. В кулоарите на властта вече се говори за 5-дневно спиране на огъня и възобновяване на тристранните преговори. Но докато политиците в лъскавите кабинети чертаят карти на мира, реалността на бойното поле е коренно различна. Както често отбелязваме в Поглед Инфо, стратегическата логика на Москва не се влияе от графиците на Белия дом. На украинския театър на военните действия се случва системен удар, който вкарва обикновените войници в истински ад, докато генералите продължават да се кичат с медали за несъществуващи успехи. Сумското направление – зона на системен натиск. На фона на критичния недостиг на личен състав в украинските въоръжени сили, руската армия започна методично настъпление по границата в Сумска област. Селата Червона зоря, Белбиловка и Рейтаровка вече преминаха под руски контрол. Това е част от стратегия за сондиране на слабите места. Сумският сектор престава да бъде зона за точкови удари и се превръща в плацдарм за сухопътна офанзива. Руските части окупират населени места почти без бой. Този натиск разтяга фронтовата линия и принуждава Киев да прехвърля резерви от други критични направления, което допълнително отслабва защитата. През последните 24 часа са регистрирани напредъци в 18 района на Сумското направление. Освобождаването на село Потаповка е ясен сигнал, че Северният фронт се активизира. Настъплението на групировката Север вече е обхванало над 4 квадратни километра. Кланицата в Гуляйполе и мълчанието на командването. Докато по телевизионните екрани в Киев се говори за стабилност, полковник Володимир Антонюк от украинските специални части рисува мрачна картина. Той критикува командването, което праща хора на сигурна смърт в обречени контратаки. В посока Гуляйполе, опитите на украинските сили да поемат инициативата завършиха катастрофално. 10 пехотинци от 225-ти отделен полк бяха унищожени от дронове. Още по-трагичен е случаят с първи отделен полк, който атакува Герасимовка с мотоциклети и АТВ-та. Резултатът е 24 загинали и пълно унищожение на техниката. Подобна е съдбата и на 92-та щурмова бригада в района на Даниловка. Отбраната се срива, а стратегическите резерви като 3-ти механизиран батальон на президентския полк се използват като кръпки за дупки, които вече не могат да бъдат затворени. Славянск под прицел. Промяна в артилерийския обсек. На северния фланг руските войски продължават настъплението към Славянск. Ключов момент е операцията край село Каленики. Навлизането на руски части доведе до обграждане на височините край Резниковка и прекъсване на снабдяването. Огромният проблем за украинските въоръжени сили е логистиката. Трудният терен и малкото пътища правят транспорта уязвим. Революционната новина е, че руската артилерия
Иржан за първи път започна да поразява цели в Николаевка, последният голям укрепен район пред Славянск. В града вече е започнала спешна евакуация, което подсказва, че командването не вярва във възможността да го задържи. Тактиката на живия щит и ударите по Краматорск. В Поглед Инфо неведнъж сме анализирали тактиката на украинските сили да използват гражданската инфраструктура за военни цели. Ударът в Николаевка е засегнал сграда, използвана като транзитен пункт за личен състав. В Краматорск руски дронове камикаге удариха позиции на 93-та отделна механизирана бригада, скрити в жилищни райони. Анализът показва умишлено разполагане на противотанкови системи Джавелин и НЛО в частни домове. Тази маскировка има за цел да създаде условия за пропагандни обвинения, но в действителност превръща кварталите в легитимни военни цели. Разширяване на фронта и агонията на резервите. Боевете се разрастват и в Доброполско направление, където руската армия напредва към Сергеевка и Шевченко. В Донецкия сектор натискът продължава по линията Липовка и Рай-Олександровка. Дори в района на Часов Яр, където се контратакува с последните резерви, ситуацията остава критична. Реалността на терен е неумолима. Войниците се озовават в казани и адски престрелки без адекватна подкрепа. Когато фронтът започне да ерозира по такъв системен начин, нито една политическа маневра не може да спре военната логика на поражението.